Обаче са, големи са, бе. Сега обаче, виж се, върви успоредно с нея. В тая фанат. Това е амур, бе. Амур. Амур, бе. Това е амур. Или е шаран, или е амурник. На шаран. Дръж го, не го отслабвай. Само е така, той ще иди към брига. Рага, отивай там, де. Малко, аз не мога да убира кордът, как? Отивай, защото се захака. Да му отпусна корда, как ще да убира? Няма да отпушиш. Той се препарира. Само го дръж напрежение. Слизай надолу още, нага. Острата тройка. Да. Отивай надолу, бе. Виж го къде ще излег. На шаран място, той така се препарира, дълъг шаран. Или амур, или шаран. Ма амура толкова бързо се предаде. Закача се на зъба. Причи ли се? Не можа да го удари. Бе, раже. Шаран да е дълъг, или амур. Шаран мислям аз. Може и толслов да е. Амур, бе. Не само това, ами препарира се. Айде, батики. Голяма канджа, не колко. И каква така канджа, бе? Кой ти? Откъде е тази канджа, бе? Това е моето. Ти затова не може да ги удариш, бе, човек. Защото ме пречеше отзад това. Хайде. Хайде си. Хайде. Браво.